Така, днес ще си поговорим за това как можем да направим end-to-end Model View Model приложение, което всъщност ще бъде едно меню, в което ние ще можем да разглеждаме продукта. За целта съм си направил един проект, който се състои от Portable Application. Вие може да го направите, като изберете под таба Mobile Apps, Blank Application, Xamarin Forms Portable. Нека първо да посортираме малко нашия проект, така че да е лицеприятен и лесен за работа. Нека създадем една папка, която ще кръстим Platforms. И вътре ще вкараме всичко, освен споделения проект. Така. Нека вътре в самия споделен проект да създадем няколко папки. Една папка Model с модели. Нека създадем още една папка, която ще се казва View Models. И нека създадем още една папка, която ще се казва Views. Ние вече определихме контекста на нашето приложение, в което казахме, че ние ще имаме някакво меню в List View. Когато то бъде кликнато, то ще ни отвори информация за текущия хранителен елемент или за текущото ястие, което сме избрали от менюто, което ние ще можем да прочетем. Затова нека да отидем в модела, да създадем един клас и да дефинираме какво е модела Dish. Нека да кажем, че едно ястие може да има име. Нека също да кажем, че едно ястие може да има описание. Нека също да кажем, че едно ястие може да има цена. Нашите цени ще бъдат левче, кефче. Тоест левче, 2, 3, 4, 5. И нека да кажем, че едно наше ястие може да има оценка. Тоест ранг. Така. Хубаво е вие да не ги оставяте за getter и setter, да си ги дефинирате и имплементирате с return на name variable и други неща, но за целта на това демо ще използваме тази бърза конструкция. Така, нека да създадем след това view модела. Тоест, view модела е това нещо, което се залепва за view-то и го снабдява с данни тогава, когато нещо от контекста се промени или трябва да бъде показано на екрана. За целта ще създадем Dish View Model, съжалявам, на който Dish View Model ще му кажем, че искаме да наследява system.componentModel iNotify Property Change. Ако малко по-дълбоко вникнете в това какво съдържа точно този компонент, ще видите, че той наследява един интерфейс, който е Property Change, който се закачва тогава, когато нашето view бъде байнато насам. Когато нашето view бъде байнато в този Dish View модел, и с него ние можем да notifyваме view-то, когато дадена стойност на нашо property се е променила, който ще видим след малко. Нека създадем един конструктор Dish View Model, който да приема аргумент. Нашия модел се казваше Dish. Нека само да добавим и моделите. И нека да си създадем локално ястието. И да кажем, че го сетваме в конструктора. Така. Другото, което трябва да направим, са всички тези property, чрез които на property change ще notifyваме, именно всички ето тези 4 неща. Тоест аз ще дойда, ще ги взема и ще ги сложа тук. Това, което ще променя, ще бъде get и set конструкцията на всяко едно от тези property. Тоест, за да getнем name, трябва да се уверим, че локалният dish не е null. И ако той не е null, ние ще върнем dish.name или .notation name. Да, това ще ни върне, че не всички
не всички пътища връщат стойност. Затова нека да прегрупираме това в следното. Това ще върне диша, ако не е null, ще ни даде името dish.name, иначе ще ни върне null. Така. За setter ще използваме същата конструкция и ще кажем, че ако нашия dish не е null, нека да кажем, че dish.name ще бъде равен на value. Value е магическата думичка, която взима стойността, която подаваме на property и я сетва към нашия обект. И също така това, което трябва също да направим, когато променяме стойността в сетъра, е, че ако нашето property е било успешно закачено, или т.е. не null, ние казваме property changed, фарваме event от текущата инстанция до нов системен компонент view аргумент, който в себе си фарва името на викащото го property. Така, тази конструкция можем да я вземем и да я преизползваме за description. Само че тук искаме да връщаме description. И тук description и сетваме името на property. Така, същата конструкция можем ли да я преизползваме за price? За price няма да можем да преизползваме, но това, което ще направим тук е това връща на моя обект dish.price и също така ми казва, че ако dish не е null, нека да кажем, че dish.price ще бъде равно на value. И нека отново да notify file. Така, price. И последното, което остана е rank. Нека всъщност да вземем конструкцията, да сложим тук, да променим това на rank, да сменим и това с rank, всъщност и това. Така, готови сме с view модела, супер. Дайте сега да създадем view, което ще се наложи да ни визуализира нашите STR. Нека всъщност първо да съставим dish page, който ще показва нашите елементи на екрана. А след това ще направим лезвието и селектващите го айтеми. Така, за целта, както виждате, имаме инициализирано Content View с инициализация на класа namespace view dish page. Това, което трябва да си добавим, всъщност, нека да отворя много страницата, за да ми влезе IntelliSense. Така, нека да имаме един stack layout, на който ще кажем, че искаме by default да имаме spacing от 10 пиксела и също така искаме vertical options винаги да му е fill and expand. Тоест, това е едно property, което позволява да запълва екрана от край до край. Съжалявам. Нека да създадем един лейбъл, чийто текст ще бъде равен на dish name. И също така нека да кажем, че текст color му ще бъде червен. Нека това да го копнем. Мисля, че имахме 4 property-та. И тук да сложим по още един лейбъл по средата. Като отгоре на тях нека да сложим и един image, който да визуализира все пак как изглежда нашето ястие. Source от binding image. Супер. Dish. Така, ние тук не добавихме image. Така че, нека да правим тази грешка. Хващаме, слагаме това за image, слагаме един string. Връщаме се в dish view модела и казваме, че
искаме да имаме едно property, което се казва image и тук сетваме image на валя. Така. Dish name, всъщност нека да го сложим и за title. Така че нека тук да binding name, т.е. името на диша, което сме избрали. Нека да използваме абсолютно същия dish name тук. След това нека това да бъде бяло. Нека тук да всъщност тук трябва да пише dish name, грешка. Тук трябва да байднем текста, т.е. на ястието. След това нека да кажем dish description и тук да байднем description. Нека да скокнем и да вземем description от view модела. Какво още ни остава? Имиджа го закачихме, името го закачихме. Цената не сме му закачили, естествено. Окей. Нека да напишем dish price. И тук да кажем, че dish price ни е binding от това property. Всъщност това ни е достатъчно. Red, white и again white. Така, ние асайнахме байдингите към view модела, но view-то не знае откъде да си вземе view модела. За целта взимаме ето това dish page XAML и казваме this.bindingContext е равно на. Тоест тук въпросът е на какво трябва да бъде равен нашия binding context. Нашия binding context трябва да бъде равен на view модела, откъдето view-то да може да достъпи всички тези property, които създадохме ето тук. Така. За целта тук в конструктора на пейджа ще кажем, че искаме да имаме достъп до dish view model или dish view model. Нека да инклюднем view моделите и ще кажем, че binding context е равно това. Сега, това как променя нещата. Когато дойдем в app page и направим ето така, закоментираме цялата тази част, първото нещо, което ние ще създадем е dish. Не, всъщност. Първото нещо, което ще направим е да кажем на main page да е равен на нов dish page, за да можем да го визуализираме и видим на екрана. След това ще видим, че dish page ще ни иска нещо в конструктора си. Тоест това, което ни липсва е dish view модела. Но за да можем да създадем dish view модела тук, new dish view model, ще видите, че dish view модела ще ни изиска в конструктора си да има модел от dish. Тоест ние трябва да създадем някакъв dish. Нека да го инклюднем, който да се казва за сега Bob, който да е равен на нов обект, където да можем да си сетнем името. Казахме, така го напишем, Bob яхния. Нека да кажем, че описанието ще бъде бял Боб по запазена традиция. Друго какво имаме? Имаме image. Директно можем да подадем string към URL на image. Нека да вземем Bob. Изображение. Нека да хванем първия Bob, който ни изкочи. Ето този. Това, което искаме просто за да взема URL на снимката до някакъв JPEG. Да го поснем ето тук. И ако
тук ни отвори имиджа, значи ще зареди. Тоест, ако имаме Wi-Fi в симулатора, ще поговорим малко после за замърен Android Player, ще успее да ни покаже тази снимка в Image Binding. Ще го видим след малко. И трябва да дадем прайс, нали така беше? Да, трябва да дадем прайс и струва 3 лева, да кажем. Супер. Сега този боб можем да го подадем тук и да ръннем нашето приложение. Всъщност, за да го ръннем, трябва да кажем, че искаме друида да ни е стартъп проект. Ако го пишете това под Mac, можете директно да си пуснете iOS приложение или Windows Phone приложение, ако сте под Windows и Druid. Аз съм си избрал Android. В момента нямам закачен iOS, но iOS ще се компилира по същия начин. Това е идеята на замърен. Така, всъщност ни каза, че имаме някакъв KD-set, нещо не наред. Тук малко сме ощетили ранга. Така, вече можем да компилираме. Така, докато зарежда, поговорим малко за замърен Android Player. Замърен Android Player е нещо, което създадах Xamarin точно специално под тяхната платформа, за да могат девелоперите бързо да деплойват и да виждат резултатите, защото андроидския пали бавно, на някой дори с акселератора не им работи добре. Техният Xamarin плеер е изцяло изграден на основата на C-Sharp канат емулатор, който вътре в себе си има Mono SDK, което ви позволява по-бързо да зареждате, да визуализирате и всякакви други неща. Така, вече видяхме страницата, ето го боба, точно в центъра е. Имаме име на ястието, боб яхния, описание бяла по запазена традиция и цена 3. Всъщност не се подразбира дали е лева, но това ще го фиксим в сетъра. Така, виждаме, че Vue успешно е взело нещата в Vue модела, а Shared проекта успешно е успял да зареди всичката тази информация. Това, което забелязваме е, че тук нямаме името на нямаме името на нашето ястие или по-точно боб яхния. Това се дължи, понеже трябва да вкараме самото view в navigation page, в който ние можем да ходим наляво и надясно из приложенията. Така, за това ще се върнем. Нека първо да оправим нещата с левовете. Ще се върнем в Dish View модела. Къде ни беше прайса? Всъщност прайса не е string. Добре, нека за момента да го оставим така, за да не губим време. Ще създадем за целта ще трябва да създадем нов view модел и ново view, където да имаме закачени всички тези неща, които ни трябват, за да визуализираме всички ястия в ListView. Нека първо да създадем view модел, който да се казва Dish List View модел. И нека този Dish List View модел да създадем едно property, където можем да кажем това да е Observable Collection, не го напиша грешно, от ястия, където това го кръстваме Dishes. Така. Я да видим сега дали ще успеем да ембеднем всички нужни неща. Затваряме и отваряме Dish. Цак. Това идва от моделите Observable Добре, нека го напишем пак, понеже нещо не го намеря. Observable Collection. Окей, супер. Защо използваме Observable Collection? Много просто. Всеки път, когато добавим ястие, то автоматично ще бъде визуализирано в нашия лист и автоматично ще извика вътрешния си notifier, който става много по-бързо, отколкото да използваме някакви други property. Затова нека да имаме Dish List View модел и нека в него да инициализираме Dishes. И нека да кажем, че в Dishes трябва да добавим ново ястие,
което всъщност ние ще вземем от ето тук. Супер. Можете да добавите и още много, но за целта на демото едно не стига. Нека да отидем в View и да кажем нов клас от FormXAML Page, който ще го кръстим Dish List Page. Dish List Page, съжалявам, ще съдържа в себе си само едно list view. Супер! Но това list view ние трябва да го аксесваме зад code behind. Затова ще го кръстим Dish List и ще му кажем, че item source му е равен на binding от как ги кръстихме в модела? Dishes. Супер. Му е на binding от dishes. И когато нещо бъде тапнато, или item tapped, това ще ходи в един евент, който ще кръстим on item selected. Така, за да можем малко да покъстомизираме листа и да сложим примерно един текст цел, както ние искаме, за да не ползваме дефолтните темплейти, ще извикаме на list_view item темплейта и в този item темплейт ще кажем, че искаме да имаме data темплейт. И в този data темплейт казваме, че искаме да имаме един текст цел. Защо не да откомплитваш това? Така. Казваме, че искаме да имаме един текст цел. Добре. Един текст цел, чийто текст ще бъде някакъв binding. Binding, да кажем от името. Защо това има достъп до вътрешното property name? Помните ли си, ние му закачаме dishes. Dishes е от дишове, а нашия модел има property name. И той съвсем legit от тук, т.е. от този binding, където се намира обекта, може да вземе всяко едно поле, което изисква от надолу. Цвят няма да му слагаме, това е достатъчно. Супер. Само че това, което трябва да направим, е да дойдем и да кажем, че this.binding контекста отново ще ни бъде равен на dish list view model или dish list model, където ще можем да вземем property, което закачихме и също така всъщност даже можем да го направим по-добре, тъй като ние няма как да подаваме обекти. Просто ще кажем, че е равно ново. Да, нека да е без конструктор. Че е равно директно на новия view модел, тъй като ние нямаме някакви параметри за прехвърляне. А идеята на предишния page XAML беше ние да подадем избрания dish, за да може да ни отвори информация за него. Така, нека си направим и метода, който ще бъде firevan или ще бъде извикван тогава, когато item selected е избран. За целта ще ни трябва да имаме дефолтната конструкция Object Sender и се надяваме, че има item tapped event args. Супер! Аргумента ще ни върне обекта. Първата ни работа е да проверим дали диша, който идва като аргумент item от ListView е т.е. модела, който ние търсим. Е dish. В този случай, този евент се вика, или по друг начин казано, извинявам се, този евент се вика, когато в ListView бъде селектиран item и в аргументите този item пристига. Ние трябва да проверим дали на аргумент item, който има вътре в себе си, е класа, който очакваме dish. Ако това не е така и dish ни върне null, ще му кажем директно да върне нулев резултат и повече да не се занимаваме с него, да го обработваме. Но ако ни върне null, ще кажем navigation panel, всъщност
Не. Navigation.pushAsync. Ще добавим новия page, който ни е New Dish View Model, в който ще вкараме нов dish. Не, в който ще вкараме dish. И не нов dish. Не, всъщност, лека грешка. Така, тук трябва да вкараме page. А нашия page се казва нов dish page, в който ни трябва нов dish view модел, в който ще добавим dish, ако не е нов. Така. Navigation push async dish page, който има generate constructor for dish page. Окей, да погледнем какво се случва тук. Dish page взима dish view модел. Супер. Dish view модел, който взима dish. Окей, фикснахме. И нека да кажем, че след като обект е бил добавен, list view ще видите как ще остава синьо. Нека да деселектнем item. Тоест, нека да кажем dishlist selected item equals null. Нека да се върнем в app и да кажем, това повече не ни трябва. Искам да ми създадеш ново dishlist page, който да го пъхнеш в navigation, който трябва да го пъхнеш в navigation page, само че това трябва да е нов navigation page. Come on. И това искаме да ни отвори dishlist page. Така, нека да дабл чекнем пак. Това ще си ни отвори тези неща, това ще ни байне контекста. И супер, айде да видим какво всъщност се случи. Дали не сме омазали някъде нещо. Хоп, не успя да компилирам. Давай пак. Хопа. No property of name item source found. Така ли? Добре. Току-що ни репортна, че имаме някакъв проблем с item source. Тогава нека да пробваме пак. Items. Окей. Да, когато нямаш autocomplete, стават грешки. Това трябваше да е item source. Items source. Дай да го пуснем пак. Супер. Ето виждате, че имаме един item Bob яхния. Когато цъкнем на Bob яхния, това тук отгоре ни става Bob яхния. Излиза ни същия пейдж, който отворихме преди това, с възможност да бакнем при него и да го отворим наново. Сега, хайлайт, който виждате тук, ако аз не бях направил следното, нека всъщност да го видим. Нека да отидем в Dish page, не, в Dishlist page и да махнем ето тези два реда за целта. Искам да ви покажа защо направихме ето този ред. Така, изкочи по-пехнията, кликаме и остава Forever Selected. Точно за това, ако бяхме оставили само Navigation Push Async, това ще ни отвори в следващата страница и ако се върнем обратно, то все още ще се деселектнато. Затова използваме Dish Select Item на Null, за да кажем, че до момента нямаме в момента Selected Item. Супер! Това беше демото. Както видяхте, разграничихме си проекта в папки, така че да е неудобен за употреба. Видяхме как можем да ползваме Navigation Page и да обменяме информация между разни пейджове.
или страници, които съществуват из нашия проект. Видяхме как можем да направим end-to-end MVVM, макар че може да бъде далеч по-сложен и аз бих ви препоръчал да разгледате Light MVVM, който се предоставя от Xamarin. И също така, друго какво разгледахме? Разгледахме как можем да си кастомизираме листите, т.е. лист-вютата, съжалявам, като използваме View, като използваме list item template, data template и след това байднем села, който ни трябва вътре. Това е. Надявам се да ви е било полезно и следващия клип, за който ще си говорим, ще бъде Xamarin iOS и използването на локалния Bluetooth Low Energy модул. Надявам се да ви бъде интересна тематиката и да бъде полезна на много хора. Лек ден от мен!